Много важно нещо. Здравейте, първо, забравих да ви кажа, е когато едно меню по един или друг начин следва едно общо желание. Човек да се чувства, например, щастлив. Представете си, десерт, направен от ягоди, с ягоди, в ягоди. Ето такова нещо ще ви направи Сали. И вие ще си задете въпроса, добре, след десерта какво следва? Не! Аз ще ви кажа какво ще направи Роската преди десерта. Вижте как съм го измислил нещата. Роската ще хване една, вече бих казала, доста банализирана сьомга, обаче така ще е върже и обвърже, че дори Кристо Явашев би му завидял, защото стекът, приготвен от Роската, ще изглежда като piece of art, или с други думи казано, изкуство сервирано в чиния. Ако приготвяте сьомга дома, е време да разнообразите. Росен ви представя своя прочит за котлети, оформени красиво и поднесени с ароматен портокалов сос. Ами да, все по-често смятам да готвя риба, защото идва лято. Какво съм взел и какво съм решил да ви покажа в днешния епизод, скъпи приятели? Котлети от сьомга. Взел съм два. Един котлет е точно 200 грама, идеален за една порция. Лошото при сьомгата и въобще при всички по-хубави риби е, че доста поскъпнаха. Но от време на време няма нищо лошо да се поглезим. Какво смятам да направя? Тъй като този котлет можете да го направите на скара, на тиган, на фурна, както прецените, все ще стане добре, стига да не го пресушите. Сьомгата е нежна риба и не изисква много готвене. Но за да стане много красиво, смятам да приготвя стек от тази сьомга, тъй като има магазини, в които се продават само котлети от сьомга, няма филе като разфасовка. Затова вижте какво правя. Взимам острия нож и минавам по вътрешната част, където е корема, за да махна тази ципа, която има и останали кости. Като започвам ето тук от гръбнака и реално всичко, що е кост в този котлет, ще бъде премахнато по този начин. След което, дали с нож, дали с една такава ножица, отрязвам горната част на гръбнака и го отстранявам. След което, от едната част на рибата, правя ето така и отделям кожата от месото. Никак не е трудно, важно е обаче да ви е остър нож. Ето така, след което завивам тази част навътре. Вижте. След което правя така, завивам другата част и с останалата кожа довършвам този стек. С втория котлет процедирам по същия начин. За да не се разпадне този стек, съм си приготвил конец, с който да го завържа. Може да е тип канап или готварски конец. Не се притеснявайте, въпросът е просто лекичко да го вържим, за да не се развие, да не се разпадне. Този конец ще бъде предпазен от кожата. Кожата няма да я ядем, така че няма нищо страшно. Ето, по този начин просто трябва да фиксираме. И, скъпи приятели, погледнете каква красота се получи. Ще изпека тази риба тук. Затова съвсем леко намазнявам тавичката и поставям стекчетата, но има нещо много важно. Трябва да направя една глазура, която да ги овкуси. И в подходяща купичка забърквам следната смес. Така, малко зехтин, малко светъл соев сос. Той не е толкова агресивен, не е толкова гъст и не е толкова солен. Соев сос около 2 супени лъжици. Малко мед, защото сьомгата е мазна риба и обича лека сладост. Половин чайна лъжичка
Какво друго си отива с този тип риби? Цитруси, разбира се. Съветвам ви да сложите малко изцеден портокал. Ето така. Максимум половин. Малко черен пипер. И въпреки, че сложих соев сос, той не е толкова солен, слагам и малко сол. Хубаво разбърквам, за да се разтвори меда. И другото нещо, което ще сложа, около половин чайна лъжичка, това е малко сумак. Отиваме вече в ориенталския момент, но той ще допринесе за вкуса, тъй като има лека киселинност, ще направи баланса между меда, соевия сос, портокала. Една чайна лъжичка е достатъчна. След което, както правят в клипчетата в интернет, тъй като се навъдиха страшно много готвачи, и то готвачи в интернет, ето така взимам розмарин и обилно намазвам сьомгата. Целта е да имаме достатъчно, да облеем с този сос от всякъде рибата, след което този розмарин за аромат го слагам директно вътре при нея. Ето така. А върху всяка риба ще сложа и по един резен портокал. Добре загрята фурна, между 200 и 220 градуса. Около 10 минути ще е нужно, за да се сготви именно толкова, колкото трябва. Трябва да я готвим на по-висока температура, за да не я варим, ами да се запече отгоре, да се глазира, а вътре да остане розова и сочна. А през това време ще направя един бърз сос, който ще е пак с портокал. Слагам един по-малък тиган на котлона, за да мога леко да го загрея. В този тиган ще сложа следните неща. Приготвил съм си още един портокал, който ще обеля по този начин, за да мога да извадя само филенцата му. Ето по този начин, с по-малък остър нож, става много лесно. Показвал съм ви го и друг път. Този портокал, който остава, няма да го изхвърлям, за да го изтискам и да ползвам неговия сок. И щом вече загрее тигана, непрекалено, разбира се, слагам малко масълце. То ще направи соса страхотен. В момента, в който се разтопи, слагам вътре целите филета портокал. Ето така. И тук бих сложил едно малко клонче с розмарин, за да ароматизираме още по-добре, тъй като портокала все пак е в много от случаите с изявен кисел вкус. Слагам половин чайна лъжичка захар, намалявам огъня и оставям за 2-3 минутки на тихо портокала да стане на едно бързо сладко. Но разбира се, не много сладко, ами балансирано. Това, което отварям в момента, е един кент с кокосово мляко. От него ще сложа съвсем малко. И както ви обещах, този портокал го изтисквам тук, за да използвам максимално сока. Ето така. Вижте колко бързо филенцата портокал се разпаднаха. Буквално за по-малко от 2 минутки слагам вътре 50 мл кокосово мляко. Вътре можете да сложите още малко сумак, защото хем променяме вкуса, става много интересен, хем цвета. Съгласете се, че става много красиво. Разбира се, тук трябва да сложим и съвсем малко сол. По този начин съвсем балансираме и отваряме вкусовете. Взимаме една лъжичка и много интересен и бърз сос, наистина. Спирам тигана, съвсем леко ще си отдъхне, още малко ще сгъсти, а на рибата и трябват още 4-5 минутки.
И хоп! Много лесна и вкусна рецепта. По принцип и с конеца рибата изглежда много красиво, но все пак професионализма изисква да бъде махнат. И така, една красива чиния соса, който сос е с много интересна текстура от разпадналия се портокал, разпадналите се филенца. Може би сложих повече от соса, но нищо, след което правя ето така и поставям един чудесен стек. Стек сьомга, направен от котлет. Завършвам с едно конче от запечения розмарин и съм много доволен от това, което приготвих днес. Една лятна, вкусна рецепта на тема риба, стек от сьомга, направен от котлет с портокалов привкус. Това беше от мен за днес. А сега останете с Сали, за да видите неговия десерт с главен участник български ягоди. Чао! А сега е време за десерт. Предложението на Сали е колкото красиво, толкова вкусно и здравословно. Тарт с ягоди и авокадо и хрупкава основа без брашно. Здравейте! Днес ще ви направя един доста интересен десерт, в същото време доста познат, именно тарт, който е веган, напълно веган. Ще използваме напълно растителни съставки, като кокосово масло, мед ще използваме, което е малко по-спорно дали е веган. Има хора, които ядат мед, а са вегани, има хора, които не ядат. Ако тези, които не ядат мед, може да ги замените с агаве, може да използвате кленов сироп, сироп от форми. Всъщност, какво ще направим? Ще направим тарт с авокадо и ягоди, които са в супер сезон в момента, и боровинки. Нека започнем с приготвянето. Аз ще си приготвя първо сместа за тарта или тестото, иначе казано. Ще блендираме формите, орехите заедно. По този начин ще получа една гъста паста, която всъщност ще е спойката на самото ми тесто. След това ще добавя стърготини от кокос и овесени трици. Хубаво е от време на време да разбъркваме съставките, за да може да се смесят, нали, да не разчитаме само на работа. Така, мисля, че тази консистенция е перфектна. Нека преминем към смесването на останалите съставки. Вземам си голяма купа, за да ми е широко, както се казва. Тук друго специфично, което мисля, че пропусна да кажа, е, че тестото няма да се пече, а ще се охлажда. По-скоро е студено тесто, което няма готвене. Добавяме малко кокосовите стърготини и започваме да месим. Според мен именно това го прави толкова лесен десерт. Това е предимството на точно този тип теста, че нямаме печене, разточване. Просто цялата работа ни е върши хладилника. Нали, единственото, което е всъщност оформянето. Тук, между другото, ще ви покажа един трик как най-лесно да се разпределите тестото. Добавих малко кокосово масло, което ще им помогне за втвърдяването на тестото. Сега ще добавя и овесени трици. Вие може да използвате и овесени ядки, но ще ви се наложи да ги блендирате в крайна сметка, така че според мен най-удачният вариант е просто да си вземете трици и да смесвате. Така.
вече започва да се оформя тестото. Може би една идея, още масло ще трябва да се добавя, но тук, ако забелязвате, умишлено работя с ръце, понеже използвам температурата на тялото си. По този начин разтапям маслото и успявам да оформя добро тесто. Буквално след всеки допир тестото се стопля. Мисля, че се получи доста добре. Както виждате, тестото вече мога да си го вдигам. Той се получи буквално като тесто. Сега ще преминем към разпределянето му. За целта ще ни трябва хартия. Използваме хартия за подложка. Леко го разпределяме така и съответно слагаме още една хартия отгоре. И с една точилка леко така с придърпване засилваме тестото. Естествено, вие винаги може буквално във формата с пръсти или с лъжица да си застелите тестото с леко притискане към формата. Но просто реших да ви покажа и още един вариант, в който според мен е по-лесния, но вече е въпрос на избор буквално. Ето виждате колко лесно ми се получи един гладък лист от тесто, който всъщност няма да го печем. Така, взимаме съда, който искаме да оформим тарта. Вие може да си използвате буквално каквито искате форми. И с помощта на хартията го налагаме по формата. Естествено, всичко излишно си пада в страни. Ако не изцапаме при правене на десерт, то няма да е толкова вкусен. По този начин дозапълвам празните места. Така. Вие буквално може да си ги изгладите с нощче, но аз предпочитам да са така, както се казва, рошави, за да може да изглежда малко по-артистично. Сега преминаваме към приготвянето на крема. През това време ще оставим блата ни да стяга в хладилник. Тестото ми е в хладилника, изстудява се или с други думи стяга. Преминаваме към приготвянето на крема. Трябва ми кана, за да мога да блендирам авокадото вътре. Сега ще ви покажа и как най-лесно се чисти. Предполагам, повечето от вас знаят. Ето по този начин. Леко натискаме и с леко завъртане се излиза самото авокадо. Така, авокадото ми е изчистено. Сега ще го блендирам. След това ще му добавя кокосово масло и ще започна лека по лека да му добавям мед, който ще доувкуси самото авокадо. И добавяме масло, кокосовото масло. Даже може да си позволим и да сложим и меда. Кокосовото масло ще стегне самия крем и ще се получи доста приятно на консистенция. Така, авокадото е изгладено, т.е. получихме гладка консистенция. И сега ще го прехвърлим в една купа и по този начин вече в купата ще довкусим крема. Така, прехвърляме крема в купата и ще добавим останалите съставки. Вече какво количество мед, това е вече въпрос на вкус, дали обичате по-сладко да ви бъде или по не чак толкова, просто за загатва, нали? Но според мен една идея по-сладко ще е по-добрия вариант, понеже имаме ягоди и трябва по някакъв начин авокадото да подаде ръка на ягодите, както и боровинките. Така. В същото време съм подготвил и един лайм, който ще сложим само с търготините. Използвам финно ренде.
така разбъркваме добре. По принцип, аз съм го предвидил да сложа крема и отгоре да аранжирам. Вие може да нарежете вътре ягодите или да сложите боровинките. Вече това е въпрос на избор. Добавихме меда и лайма, които всъщност тези съставки ще помогнат на авокадото да подадат ръка на ягодите и боровинките, за да могат да получат един доста интересен вкус и в същото време и свеж. Сега ще преминем към слагането на крема в самия тар и ще го оставим да си отпочине малко и да стегне. Така, тестото ми се е получило доста добре, добре е втвърдило. Добавяме крема. По принцип, крема не е достатъчно гъст, за да може да наредим направо плодовете, но ще го изчакаме малко в хладилника, за да се охлади. Така, разнасяме го. Хубаво е да е разпределен равномерно навсякъде, за да има всяка една хапка едно и също количество крем. Слагам го да се охлади за може би 10-20 минути, докато стегне от кокосовото масло. През това време ще си приготвя плодовете за аранжиране на нашия тарт. Така, предварително измитите ягоди. Може да ги нарежете както с дръжките, но това трябва да го предвидите, че трябва, когато ядете ягодата, да се хваща от страната на дръжката, т.е. трябва да се декорира кейка или какъвто и да е десерт с дръжката нагоре, за да може човека, който консумира десерта, направо да си хваща самия плод от дръжката. Другия вариант е отстраняваме дръжката и пак може да си ги нарежем по този начин. Аз в случая ще нарежа няколко варианта, за да мога да използвам по различен начин. Тези, които са с дръжката, си ги оставям за окраса, а тези са по-скоро, за да може да овкусим самия крем на тарта. Тук забележете, тези ягоди ще ги нарежа на шайби. Идеята ми е да имам няколко варианта на нарязване, т.е. да мога да направя една малко по-различна шарка на тарта ни. Сега ще видите колко интересно ще се получи. Готов съм с нарязването на плодовете. Отивам да видя как ни е стегнал тарта и започваме с аранжирането му. Тарта ми е стегнал доста добре, затова започвам да аранжирам. Сега ще започна с филийките или така слайс нарязаните ягоди. Започвам именно от центъра. Вие може да започнете от външната страна. Тук може да използвате напълно вашата фантазия. Както виждате, крема не съм го загладил перфектно, поради простата причина да ми помага, когато аранжирам тарта с ягодите, да ми държи по различни начини плодовете. Започва да се получава доста интересно. Добавяме и ягодите, които са нарязани в стил полумесец, които ще придадат на десерта ни височина. Сега боровинките ще добавят един цвят, който ще обогати десерта, както и на вкус, така и на цвят. Мисля, че за момента се получава доста интересно. Имаме ягоди, имаме боровинки и сега дойде момента да сложа точно тези ягоди, които са с зеленото. Смятам, че зеленото на ягодите или дръжките ще добавят един доста интересен цвят и в същото време ще бъде атрактивен десерта. Така, смятам, че се получи доста интересен тарт и красив, както и пролетен. Нашия тарт е готов. Наистина ми беше удоволствие да приготвя този десерт, който е веган, без излишни продукти, като захар, брашно. Имаме напълно растителни продукти. Надявам се да го пробвате. Получи се доста красив и надявам се е вкусен за вас. До скоро от мен и хубав следобед!
В днешния епизод видяхте котлети от сьомга с портокалов сос, както и веган тарт с ягоди и авокадо. Тези, както и много други рецепти, може да откриете в страницата на Бързо, лесно, вкусно, в сайта на БНТ, Инстаграм и Фейсбук.